Здравейте всички ютуберчета, мутуберчета, аз съм Валката и това ще е първият клип май за Noxians. Лутка се бе! Как ще е първи? Ти направи ли? Ими ще правим ченела, не ченела, дейта, откриването на ченела се пак. Ими ето го. Е, значи аз минах Black and Yellow 3. И аз съм почти в финала сега. На финала, нали имаше телепорт? Не точно на финала. И ни го направих отъфа. Ни го направих на клип, защото ми лагва като мина. Не, че ми лагва ден и леко лаги. И няма да мина клип, но ще се постарая за вас. Бай!